Здравейте, добре дошли в канала Alex Bites to Fish. Аз съм Алекс. Това е първото ми видео, в което искам да споделя един риболовен излет. В този канал ще споделям риболовни излети и приключения с колело, което в момента го нямам, защото е на сервис, чака задна спирачка, нищо, че е чисто ново. Се малко се запътваме към едни три много любими за мен гьолчета. Ще видим какво ще стане, доста е студено. Навлизаме в есенно-зимния сезон и рибата става по-неактивна. Та ще видим какво ще се случи. Да се запътваме. За бъдеще бих искал естествено да правя още такива видеа. Сега ще видим какво ще се получи. В момента е към 3-4 градуса. Рибата ще бъде вече доста по-неактивна, отколкото беше много скоро. И в момента се намираме на един от водоемчетата. Те са 3 подред. Това мога да го водим, че е третия. Вече има разни колеги. И по традиция аз като долу тук обичам да отивам първо на средния, който е, да кажем, че е втория гьол. Трите водоема има много риба. Има кефали, костури, щуки и други всякакви мирни риби. Но специално аз обичам да отивам на втория, понеже там кефалите лично за мен са по-достъпни да ги хвана. Тук на този, да кажем, последния или първия е доста трудно да се хване кефал. Но сега отиваме към втория. Качим се коните. Не, е толкова странно, да. Средното гьолче. Този гьол е доста недостъпен. Има страшно много шавари около брега. Почти няма място откъде да се хвърли. И единственото нещо, което може да направим за да фанем кефали, да отидем в рекичката, която се отлива и да нагазиме там. С дълги бутуши съм. Слънцето се показва. Ще трябва да сме очица. Гледката е много яка. Не знам дали веднага ще имаме удар. При малко изиграха риби тук, но трябва и да сме малко по-тихички, защото как съм нагазил така, доста се плашат. И сега как сме без кеп, не знам дали ще бъде добре да фащаме такъв, но ще видим какво ще се получи. В момента нямаме абсолютно никакво пипане. Значи там изигра нещо много голямо, обаче ето там пак изигра нещо. Не знам какво става. Точно там играят риби. Май така ще метнем първо. Ако нищо няма, сменяме. Сега тук има едно последно място, което искам да пробвам. Много лекичко ще метне и там, не съмня. На ръба. И ще започнем от това място. Малко да направих място. Олеле, майко.
И на първото гьолче абсолютно нищо, никакво пипане. Направо не знам какво се случва. Обезкуражаващо, ама връщаме се на втория, ще обловим малко. Най-накарач. Ей, ти да не видиш. Не сме капонеска. Сега само да видиме. Браво, и го е захапал едва миличкия. Чак. Едва си го захапал, което е хубаво. Еми, за съжаление няма да правим подводни кадри. Спортяга малък. Ето го меткаме. Разписахме се днеска. Гати. Много се бях отчаял. Просто... Добре. Ами да продължаваме. Те сега ще се изплащат едва ли. Много са пошливи. И много деликатно трябва. Ще не е лесна работа. Баш върху него падна, леле. Няма и се плаща, като падне воблера просто. Пак. Мале, как не натиснах запис? Това е голямо. Не. Айде. Мале, с колко водорасли идва. Ох, леле. Най-накрая те фанаме. Момче. Как не те записах, че те фащаме. Да си го захапал. Трябваше ми кеп тук. Оп. Ето го, най-накрая за този пич дойдох. За съжаление, не можах да го запиша как точно ми удари. Страхотна риба. Не съм си пуснал микрофона, друго съм пуснал запис. Да си ходиш. Сега ще видим дали има още някой там. Златното CC28 днеска само то ми фана. Толкова обикаляне беше да го намеря къде са.
Не знам, много са хитри, много са лукави. Веднъж фанеш един такъв, шансът за още принципно е много малък. Олеле, майко. Олеле. Не, тук ме виждат. Тук ме виждат, за съжаление. Опа. Скъсали, бе, братче. Скъсани повода. О, вау. Стана никое време и идвам първия гьол, който бяхме сутринта. Много беше зле риболова днеска. Нищо, че все пак фанах един по-едър, един ми скъса то повода на възела, не знам какво бях направил. Той е в джинот, нещо не го бях бързо хубаво, но защо не правим тук малко? Това място го набелязах миналия път. Не е лошо костурче. Хич не е лошо костурче. Еми, за края на деня мисля, че добре се получава. Хоп. Отвори тази стаде. Красавец. Много хубав. Браво. Аре. Това е гледка. Ами това беше за днес. Щеше ми се малко по-добър риболов да направя като за първо видео, ама какво се прави? Направо си останах до тъмно и съм с 3 риби за цял ден. Надявам се да не ви е било толкова скучно и се надявам, че следващия път ще е малко по-добър риболова. Но нищо не се знае, така че до следващия път.